град София. Моля вашите полисменки за номер 2, Теодора Александрова, София, от София. Вашите полисменки за номер 3, Наталия Върбоцка, от Вършец. А полисменки за номер 4, Деница Дилова. Тя също е от София, Зодия Овен. А полисменки за номер 5, Габриела Георгиева, също от София. Тя е Зодия Скорпион. А полисменки за представителката с номер 6, Венеца Славова. Тя е от Пловдив и е Зодия Водолей. А полисменки за претендентката с номер 7, Златина Петкова. Тя е от Пловдив и е Зодия Телец. Мисис България 2015 Вселена е Габриела.